Добре, по-честичко да прочитаме този не дълъг
стоки, вещества, тази институция, която ни е дал, е добре да се вслушваме в нея, защото тя е изпитана. Тя идва след дългогодишния негов опит и говори не от така човешки измислени, човешка мъдрост, а говори от опита, който е изживял и което Господ му е и открил и дал да придоби и да усвои. Затова е важно да се вслушаме в думите, които ни казва да пази неотклонно Светата православна вяра. Да не се отклоняваме, да не смесваме с никакви злоумисли и никакви ереси. И после ни говори за чистотата на вярата. От какво да се предпазва. На първо място казва: пазете се от змията на сребролюбието. Защото според Апостола сребролюбието това е идолослужение. А Господ е казал: не може да служите на Бога и на Амон. И действително честно погледнато, не страдаме ли ние и с много същност? Не страдаме ли от този недъг, когато заради финансов интерес, финансова изгода от някоя трета, ще пренебрегнем задължението си и има повече е обвързан и се скланя и мисли действително за материалното обогатяване, а оставаме обогатяването в Бога и малко вече вярата ни е откъсната от корена и нашето упование в нещо друго. До голяма степен не се ли дължи изпразването на храмовете и нежеланието на човеците да чуват молитвата, да задържат ума си в молитвата, не се ли дължи на това, че много човеци скланят упованието си, пазят упование по-скоро на финансовите средства и материалните придобивки? Как да остане чиста вяра? И как ще има резултат, как ще има плод нашата вяра, когато още от самото начало ние сме изместили центъра и упованието си от живия Бог към идолите на този свят? Не е възможно да има напредък и не би могъл той да успи. И дава пример, когато казва: благочестивия цар дойде и ми донесе твърде много слава. Аз разбрах, казва, че това е изкушение. Защо съм дошъл тук? За какво ми е на мен злато, което съм дошъл, оставил съм всичко, съм дошъл в тази безлюдна пустиня. Но се предпазва, защото положи упование в Бога и не се постанем. Защото макар нищо да не е притежавал и да учи от понасите на нищите други, то скоро каква благолепна обител се раздигна там. И не само това,
На второ място им казва също и да предпазват отрованието си и да не го възлагат на царе и князе и обратни за този свят. Защото казва, когато отказваме от тук, от тази пустош, като няма нито постеля, нито покрив на главата си. Покрив беше небето, постеля, където легна земята, храна билките, но Бог, заради когото го остави всичко и когото възлюби по цялото си сърце, не ме остави. Ето това са началата, основите, това да остане вярата ни, чиста, да е предпазим от злоумисли, от съспиване в грехове и да остане безполно. Също да ни призовава Свети Иоанн да пазим това единство, което благодатта Божия ни е събрала. Да не разстройваме това единство, било от любоначали, било от корени по своите си желания, а да имаме ги да се стремим към братолюбието. И посочва стиха от Псалмите, който казва колко хубаво и колко приятно е брата да живее на едно. И казва Химнописеца, после това да бъде това, Бог обещава живот вечен. Така че, драги семинаристи, през времето, което сте тук, неминуемо, вие сте изпитвали радостта от това, което има единение между вас, когато се стараете и други дразги и раздори да възникнат, да преодолявате всичко това, да търсите мира помежду си и съединени, изповядвайки и живеейки заедно вярата и любовта си към Бога и братската любов един към друг, това неминуемо е изпълнило сърцата ви с истинска радост и се изпълнява тези думи, които Свети Иван Рилски казва в Съветната крайка, и Господ Исус Христос ще бъде между вас и ще ви показва и ръководите ви. И накрая ни казва да се грижим за нашия народ, който казва, макар наскоро посветен България, но не е останал, казва, езическите обичаи. Не само в негово време. И в наше време народът пази много неща, които счита за полезни и така хубава традиция, българска традиция, но които не принасят особена полза и отклоняват нашето упование, отклоняват стремежите към Бога и остават душите празни, осланяйки се, че спазваме някаква традиция, традиция, която не донася никаква духовна полза. Не са толкова сложни тези думи, които Свети Иоанн Рилски е задържал на всички нас. Напротив, те са думи обикновени, думи, които имат приложение в нашия живот, но думи, които когато ги смесим с вяра, когато се постараем чрез вярата ни в Бога, те да станат и дела, то ще видиме
това е един надежда, да ни дава още тук, имаме възможността да изпитаме, а не да е нещо като празно и отвлечено, да изпитаме, че ще бъдем един ден заедно с Него, където е Той, в Царството Божие и да наследим радостта, която Господ е приготвил за всички онези, които го обичат. Благодарим на семинарското ръководство, лицето на ректора на семинарите за полски епископ Мелети, учителската колегия. Радваме се, че след години, в които имаше безпокойство, ще се запълни ли бройката на семинаристите, тази тенденция няколко години се запазва и сме радостни, че тази година бройката вече на децата, които учат и в редовния курс, и в паралелния курс, се доближава до това време, когато училището беше изпълнено, паралелките бяха изпълнени. И беше жива надежда това, че ще има по-дълга смяна, която да продължи делото на служение на Светата Църква. Обнадеждени сме и молитваме, щото да продължи вашата всеотдайна грижа за възпитаниците на семинарията, да укрепне и по родителите доверието, да изпраща децата си да виждат ползата от това, че тук те придобиват знания и умения, които им дават възможност да се справят с тези предизвикателства на нашето съвремие, болно съвремие, когато много младежите потъват в липса на смисъл. Лесно попадат в различни зависимости. Изпадат в депресивно състояние, което се парализират душевните и телесни сили. Поради това, че не откриват за себе си смисъл в своя живот. А тук семинаристите е видно, че пазят дълбовено си и радостта от живота. Радостта, която идва от чистия, благочестив, безпорочен живот. Това е нещо изключително ценно. Изключително ценно, което в нашето съвремение мнозина пренебрегват и искат да намерят за себе си щастие и добруване без Бога, но като абсолютно всички човеци, които са опитвали да намерят благодействие, добруване за себе си по този начин, по един или друг начин претърпяват неуспех и се сблъскват с големи трудности в своя живот. Бог да подпомага и вас, и всички нас, да вървим по пътя, който и Господ Исус Христос ни е призовал, който Св. Иоанн Рилски ни е показал и ни е завещал. И като допренесем и в наше време да се славим името Божие, и по възможност всички наши сънародници да стигнат до вяра и да се обърнат към Бога за спасение. Честит и благослужен